спи, Торен! Не слушай Диаспро! Ти си много зло, момиче! Такава съм в добрите дни. Скай! Блум, какво правиш с нея? Диаспро! Да не си посмяла! Откажи се, Скай. И без това си твърде добър за нея. Ти се откажи, Диаспро! Знаеш, че обичам Блум! Дано тогава успееш да се справиш с това. Не! Блум! Скай! Хванах те! Вече нищо не може да се направи. Не! Какво ще правя сега? Къде отиде тя? Скай? Торен? Какво беше това? Чувала съм за това място. Това е огненият въртап. Невероятен е! Той наистина е толкова красив. Драконов огън! Драконът на Домино! Не мога да помръдна. Хайде, Блум! Ти можеш! Концентрирай се! Можеш да се справиш! Атакувай с цялата сила на драконовия пламък! Еха, аз успях! Нова е тази наша сила, ярка е, чудна леко крила. Бум! Фея на драконовия пламък! Дракона. Момчета, какво ще правим сега? Трябва да стоим заедно! Знам, няма да те изоставя пак. Обещавам. Блум! Огнена буря! Ха-ха! Страхотно! Издържала е теста на въртопа! Блум! Радвам се да те видя! Аз също много се радвам, Скай. Сега да разкараме тези чудовища. Да побързаме! Лъзнаха из целия дворец, хайде! Няма да издържа още дълго. И аз. Но не трябва да се отказваме. Точно така, Лейла. Но няма да бъдете само двете. Блум, ти се върна и си получила силата Блумикс. Браво, момиче!